Здравейте! Казвам се Костадин Иванов Вълков от град Пловдив. Специалист магистър със специалност икономика и управление на туризма. Моето хоби в областта на науката са компютрите, теоретичната физика и астрономията. С това видео днес ще се опитам да ви разкажа за моята теория и за моите разбирания за това как аз разбирам съществуването на така наречената тъмна материя и тъмна енергия във Вселената. Днес много учени в областта на теоретичната физика, а и физиката като цяло, като наука, пряко свързана с астрономията, се опитват да разгадаят по-големия процент от материята, която изпълва космическото пространство, а именно тъмната материя и тъмната енергия. Днес в пространството разбираме за много различни теории, които се опитват по някакъв начин да обяснят какво е това тъмна материя и тъмна енергия и защо тя заема по-голяма част от космическото пространство. Всеизвестен факт е, че в космоса и във Вселената като цяло съществува така наречената радиация. Тази радиация, космическа радиация, е съпроводена с тази космическа радиация е съпроводена с наличието на тъмна материя, тъмна енергия, материя и антиматерия. Интерес за редица учени по света са явлението на така наречените черни дупки и червееви дупки. Червеите дупки по теория са места, където времепространството се изкривява и се събира в обща допирна точка. Според теориите на световно известни физици, червеевите дупки са начин за пътуване във времето, колкото и научно фантастично да звучи. Интерес за мен представляват не червеевите дупки, а така наречените черни дупки, където като тяхна характеристика те се определят като дупки, които поглъщат материя, светлина и нищо не излиза от тях. Моята теория тук, че поглъщайки всичко това материално, те все пак издишат по някакъв начин, тъй като натрупват в себе си огромно количество маса. Черните дупки поглъщат всякакъв вид материя, като се почне от атомите до молекулите, от наночастиците до големите космически тела. Една черна дупка може да погълни цели планети, луни, дори галактики. Интересен факт е, че в центъра на всяка една галактика се намира една такава черна дупка. Моята теория е тук, че поглъщайки всичко материално, дори и светлината, е, че не може нищо да ни излиза, а именно черната дупка, за да просъществува дълго време, тя изпуска част от масата на материята. В нея се раздробяват атомите, всичко се смачкава. Но масата, според мен, се съхранява някъде вътре в нея. И като се натрупа достатъчно голямо количество, по-малко, масата, като самата маса се изпуска от черните дупки. И тук идва моето обяснение за така наречената тъмна енергия и тъмна материя.
Според редица учени днес, тъмната материя и тъмната енергия е изградена именно от маса. Тоест, според мен, черната дупка изпуска част от масата и образува тази тъмна енергия и тъмна материя. Моето обяснение за това какво е черна маса или така наречена тъмна енергия и тъмна материя е именно потокната информация и количество маса от погълнатите предмети и обекти и молекули и атоми от черните дупки. Според мен тази маса е съпроводена, тя не е сама, а е съпроводена с информация. Информацията се взима на молекулярно ниво, която е преработена от черната дупка при нейното смиване и поглъщане на материята. Черните дупки, колкото и страховити да са описвани от физиците, според мен те имат огромен процент от полезност, а тяхната полезност може да се обясни в това, че поглъщайки материята, те поглъщат и информацията. А именно информацията в света на физиката е тази част, която кара елементарните частици да се движат по техния си особен начин, да знаят как да се свързват на атомно ниво едни с други и да знаят как да бъдат определени. Тоест, дали да бъдат положително или отрицателно заредени. И така, с помощта на тази информация, те знаят как да си комуникират и взаимодействат. Черните дупки спомагат за усвояването на информацията. И те се явяват, както жаргонно казано, като един компютърен хард диск, който копира цялата част от информацията на дадена галактика. Необходимостта, според мен, от това копиране на информация е именно факта, че тази информация трябва да бъде съхранена, преработена и запазена за образуването на друга галактика. Ето тук, с помощта на смиването на тази информация, може да се обясни и теорията за така нареченото копиране на Вселената или наличието на така наречените мултивселения. Копирайки информацията от смиването на материята, според мен е дълбок процес, който се определя от физичните закони и от законите на и от химични и физични закони. Това според мен е един сложен процес, който е съпроводен с голямо количество електромагнетизъм и електромагнетни полета. Смивайки тази информация и разробявайки на материята до нулева точка, според мен черните дупки издишат и това издишане е именно на издишане на част от масата, съпроводена с част от копираната информация. Тази, по време на издишането от черната дупка, тази информация и маса, отново с помощта на сложен физико-химичен процес, се трансформира в тъмна материя или така наречената тъмна енергия. Според мен тъмната материя и моето обяснение за нея и тъмната енергия е скелета на Вселената или кожата, обвивката, която дава необходимата информация на следващите елементарни частици, как да взаимодействат между себе си и да се образуват в по-големи тела, от химични елементи до твърди, газообразни, течни и така нататък. Тази информация е от високо значение. Тази информация е от високо значение,
за образуването на тъмната материя и тъмната енергия. Както вече споменах, тъмната материя според мен е скелета или кожата и обвивката на Вселената. За образуването на нови галактики е необходима информация, която да подскаже на елементарните частици характерно поведение, и начин на движение и взаимодействие между тях. Информацията, както вече споменах, е необходима за образуването на изграждането на молекули и атоми до твърдитила и до по-големите обекти, планети и други. Разбира се, черните дупки засмукват също част от скелета или кожата на Вселената, а именно тъмна материя, където отново тя пак се преработва и се образува в тъмна материя. Като моята теория тук е, че тя се превръща в маса, съпроводена с информация. Материята като цяло, заедно с тъмната материя и тъмната енергия, образуват според мен ДНК-то на Вселената. Според мен, черните дупки имат уникалното физично свойство да обработват това така наречено ДНК на Вселената и да подбират по-добрата част от информация, като я копират и я превръщат в нещо ново. Било то галактики, звезди, планети, дори и мултивселени.